Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Грани. Преди да започна, имам да ви казвам една важна и една интересна новина. Важната е, че до 25-ти именно до след 4 дни с промокод Пакта ще може да получите 10% на единична тетрадка от тетрадките на Пакта. Също така има на промоция различни комплекти като Bundle 4, който е с 15% намаление, Bundle 8, който е с 20% и Bundle 20, който е с цели 25% намаление. А интересната новина е, че ако отидете в Instagram ми, отново ще може да намерите сторито, на което да задавате въпроси, защото се очаква втори епизод на въпроси и отговори. Я погледнете кой е Грани. Въпреки че не съм си подобрявал скоростта, ще бъда бавен тюфлек, който ще избие всички. Надявам се, защото картата е наистина трудна. И о май гаш! Този човек къде е тръгнал бе? Той на плащ ли си е тръгнал? Погледнете го като по-бански. Нещо обаче изпитва затруднения с отварянето на вратите. Оу, момиченца! Така, умри! Здравейте! Как сте? Тази тук нещо няма е страх. С Богом! Айди ти! Така, направихме доста бърз трипъл кил. Защо винаги ми се падат хора, които не знаят какво правят или... Hello? Какво става? Какво, ще се криеш ли? А, още съм тука. Какво си мисли този, че като отваря и затваря ще изчезна ли? Айде изчезне от тука. Така. What? What? Ядосах духа му. Ужас! Аз изчезвам от тук. Остана само още един човек, мисля. Не. Избих всички. За Бога, защо съм толкова добър убиец? Този път няма да бъда аз, това е добре. Деша Меша ще бъде Грани. Картата е къщата. И! Нека започваме. Така, какво имаме тук? Нищо. Здравей, момиче. Моля ти се, не умирай толкова бързо, колкото когато аз бях Грани. Тук няма нищо. Мисля, че за тази картина трябваше да има нещо. Да. Ръчка, която дръпнах. Оооо! Тук трябваше да поставим нещо, но все тая. Уф, закачалка. На нея мога да се обесям. Така. Нека видим дали Грани е в коридора. Бабе, опаля! Добре, там си. Махам се от тук. Стресна ме. Изрод такъв. Какво е това? И тук е хендела. Какво си направила, бе? Жена! Гледай какво е направила щайгата. Мръдния! Ох, боже! Човек да не ти даде да свършиш нещо. Сега, как да взема тъпя хендъл? Добре. Добре, че съм бог и мога да мина навсякъде. Така, сега излизам и отивам да вдигна кофата от кладенеца. Скай се от тука. Само бабата да не е излязла. Леле, мале! Още никой не е излизал тук. Представям си с какви хора играя. Тези майси нямат идея какво правят и трябва сам да се справям. Окей. Така слагам това. Навивам. Не ме виждаш. Дяволе, изчезни, дяволе. Сляпа баба, сляпа баба. Не. Разкарай се с тази бухалка. Какво се озърташ? Къш. What? Окей. Не. Мале! Бабата сложила капан там. Щеше да ме прецака. Помощ! Помощ, тим! Добре. Измъкнах се. Няма как да ме спипа сега. Това беше на косъм. Еха. Значи, този, който е баба, знае горе-долу какво трябва да прави. Трябва да ни клещи. Чакайте сега да видим. Тук имаме отверка. Окей, тя ще ми бъде... Какво се блъснах, изкарах си акъла. Отверката, ето за тук мисля, че ще ми трябва. Чакайте, айде бе. Добре, тук имаме сейфки. Нека го вземем и...
Бабо! Разкали се, бабо! Няма как да влезеш от тук. Пъмкин. Какво прави той? What? Или просто се спауна? Аз го взех пък. Не знам. Добре, защо? А, даде ми, окей. Още един пъмкин. Какви са тези неща, бе? Теди бера. Това тук. С отвеката ли трябваше да го отворя? Ноуп. С някакъв ключ или там, каквото е. Се тая. Оставям тази отверка. Аз не съм играл грани от толкова време, че даже съм заправил къде са нещата. Взех още една тиквичка. Така. Отворихме това. Вземаме клещите. Кръц тук. Сега, ако не се лъжат, трябваше да срежа нещо и отвън. Нека отидем да видим. Остават 8 минути. А така като гледам, само аз играя. Направо чудесно. Тук грани не може да влезе, така че освен да ме чака. Друго не може да направи май. Леле, блъснах това. Окей, срязах го. И какво стана сега? Никаква идея. Трябва ми кроубар и ми трябва отверката за това табло. Бързо. Имаме 7 минути, а почти нищо не сме свършили. Защото работим сами. Ай. Бабо, айде да се разкараш оттам. Чакай да се скрия, за да не ме види. Колко човека има? Надявам се всички да са живи. Така. Иначе има доста там. Здравей! Кой си ти, бе? Уоу, да не ти казвам на кой ми приличаш. Кой взе отверката? Чакай! Ето я, в тебе. В тялото ти беше. Ти си взел My Special Kill. Пичове, с крине няма да стане. Чао, чао, бабо! Така, ето така се прави. Тези ако чакат бабата да се махне напълно, съжалявам, обаче нищо няма да направим. Само аз съм активирал тук отвън. Завътре не знам те какво са направили, обаче изглежда, че нищо не са свършили. Къде зарязах клещите? Ето ги. Така, кръц. Това е срязано. Трябва ми великият чук. Тук може ли да се промъкна? Окей, промъкнах се, супер. Без да штракна в капана. В къщата съм. Ето го чука. Мале! Той ли беше последното нещо, от което се нуждаех? Я да видим. Опс. Грешна посока. Оттам ще штракна в капана, ако мина. Ето така. Плътно до стената. Добре. Нека свалим сега тези дъски. И ще се отвори ли вратата? Я. Аз съм господ. За първи път отворих врата чисто сам на тази карта. Супер. Ами, то хората лефнаха и за жалост играта приключи, но аз мога да се водя победител. А доколкото с тези тикви може да си купувате различни неща, като резачка за бабата, някакви роклички, скитчета и какво ли още не. Та до тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!